И какво става, хора? Ние сме без ТВ. И ние ще играем Gmod Horror Map. Така, да започваме. Идвайте. А тук ще отсветва, е? Защо се умря от цигари на хатите? Значи, че... Кое? Той е Аз чел. какъв съм? Аз съм Ром. Кажете ми Значи хора. 2641. Как? Виж, пише всяко, значи 2 е, Две 6 е H, Чакай. Да, с Кирчо, да. Давай, давай. 4 Къде е? Ето няма Y, ето тук. горе вляво. А, ето го. Значи, какво казах? E, H, Y и Чакай. A. Ей. Тук има... Долу. Такова, като Включено ли? българско и... Чакай. Я съм, я съм. G и така. Значи, E, H, Y, и... Оп! А! Чакай сега, тук сигурно той ще не изпържи. Айде, ти ми ли, че май най-си пострадали. Значи, тук има нещо. И отпред може да видим... На водата. Ама този има ли ти демидж? Не. Чакай педжамата. Ама чакай, защото може да всякът го пусне и да пуска демидж. Leave now. Кой е спря тока? Кой гръм на лампата? Бегай, пишеше leave. Пътя си задника. Ой, цигане! Аз никой не виждам, човек. Как бил той? Не ме затваряй, човек. Аз па съм... Тук вентилационната шахта. Елати. Чакай, че се бъгнах някъде. Давай, газ. Дайте да се Оп. изпираме. Тук вдясно има ли нещо? Патронки. Ех, как ги взе най-мазно. Аз съм първи. Чакай, бе! Къде сте, бе, хора? А кога ми изкара човеко? Къде си, бе, си? Аз като някакъв тарикат, най-последен. Свети. Майко, бегай. Що? Кубиш ти, бе? Где? Ето Цигане. имаш. Моля, той ме взе. Ама аз се редженвам, той. Опа! Тук е земля, лунка. Айде, хоп. Опа, и там виждам нещо. Той е Слендърмен ли нещо? Улили! Не. Косиче, бе! Тук ни нападна с Кирчо. Къде е Миро, бе? Миро, къде? Взех друго оръжие. Не, махай се. Ти, дръпай, ти. Улили! Помагай, че! Ти ще ме избухне! Майко! Я се няма това. Ти сте ви, бе, ви. Войче! Майко, Още писа се живе. нещо ма ви! Да живе, майко. Къде? Идвай! Нещо. Оли, още нещо нападък има. Аз финера ми е един много гаден такъв кръгъл. Мисъл, картината ми е малка. Как да избухи с копи? Яка музика. Кънтре. Контролира. Елати, връщам се там, вратата е беше. Чай, че някакъв Слендър да не подгони. Аз не знаех, че стои са зомби. Миро, ако не затвориш, честно ти казвам. Не си го ми помисли. Кирчо е затворен. Не, отворете! Затвори му! Отворете, не му оставите при циганите. Затваряй. Ще ми откраднат кроубара. Изхвърли вестото на байляната лопата. Тук ще стане. Мале, човек май ще побия някой с правата лопата. О, Нека бъде светлен. Оли! не! Човек, не знам аз бях... Миро, стига си окупирал. Няма. О. Ай, Аре, аз. бежи! Бегай, ходи! Майко! Затваряй! Бегай! Затваряме! Айде, знаете ли къде мога? Затвори вратата! Как? Тя няма затваряне тази врата. Абе, Кирчо, къде си, бе, човек? no smoking. Тук не се пушим, момчета. Абе, някой идет на... Случайно някой идет на блок, въобще. Отначало ли почна, Кирчо? Тук има още един заход. Чакай. Или тук има една врата. Денчик, чакай.
I smell your fear, feed me. Нямам... О, тук да не сме в това Соня, дед викаше feed me, feed me, feed me. Не го е тук под ноги. Манга. Чакай! Олили, изземе се, изземе! Цигани на медиа. Умираме, че гати, тук пишеш 03. А чуй, къде беше вратата? Тук пишеш 03, не, той не заключи циганина. Къде беше вратата? Къде съм? Чакай ме. Минус 03 човек. Или тире 03. Имам хора мап. Тук има нещо надолу. Ние се изгубихме. Ааа! Ух, ама пита кожа. Къде? На къде замина? Баща кожа, ай помагайте малко де! Чакай, майка! Ти шамари почна ти би. Не там. Ти зад маса. Олили! Мага? Някой се помъчи да ме експлодира. Ама, 100% няма да живея. Тук нещо е... Ой! Тук се бъгвам в този е. Да, бе, аз. Те ме изчакат и... Нещо не ми харесват нещата тук. Чека, намаля ден Има е само да ни... Върни на дясно. Ай, дай! Плиз! Не! Моля! Майко, опили! Олили! Пак е! Ах, твоята кожа Тук има едно такова. затворено зомби. Ви на къде тръгнах, че... Ами не знам аз. На Danger вратата е пишеше. Да. Олили. Да! Ей сега. Ой, те сме бият, бе! Ама аз не мога да ги убия. Помагай! Бягай бързо! Бягай, бе! Тук някъде трябва да има някой число човек. Няма да ходя там. Его, 25, бягай. А къде е това? Това са Киро. О, Къде сте, бе? тук има нещо. Някой- Изгубил съм се. А. Някой оригинали са Да, Наско. нафе културен. Наско е ни културен начин. Първо чай 0. 0. А сега... Мирч, Но. къде избяга, бе? 3. Ей сега! 25. А, не беше ли ти? Ти беше? Чакай, от. Къде избягаха ти, бе? Те нещо гадно. Тук пиши 03 човек. Ела да намерим пътя. О, Успокой се, аз съм, бе. не! Don't attack me. Fuck you. Чай, значи 03. Аре, бе. Той не мере Кирчо, не скъби патрон. Да, не Тук ме. има 25. Написах Даре! ти. Ама... Тойто, че... Нещо Не, бе, не тук става. напада! Чай да правим иначе 50. Как пише нещо? Обратно го напишем. Аз ще умра, бе! Тя ли пари? Той ни преследва. Нещо не ми харесва. Значи... Трябва 25... да намерим хати. 0... 3... Съм с точки. Е, добре, защо не и той, бе? Пише там това нещо видях. Ти горе ли си, хатите? Да. 3... Ай, замахаме Кирчо, иска нещо не ми харесва. Как се ред нещата? Поне, what the Дали fuck? трябва да си на нея? Не. Не сме... Е, там има число. Я мога 25. А, 71. Е, тук има 0,3. Да, знам, чакай. Значи, ще пробвам 73, 0, 3, 25. Не. Е, защо не ти? Значи, 0, 3, 73, 25. Тук има 71, видя ли го? Ай, едно ли бе? Чакай. Значи, 70, Аз съм на 19 хелти. 0, 3, 25. Е, what the fuck, защо? Пробвай първо, 71. Да, има 0, 3, 71, 20. Някой има джаска? Знаеш какво пробвай?
71, 03 и 25.